И здравейте, продължаваме с третата част на Skywars, защото изведнъж ми спря. Да фак. То си на лък. Ма и аз имам лък. Ти какво си мислиш? На 7 кръв. Къде бе? Къде? Ще го пръсна. Далече, през Дън остров. През Лилавия Трамин и ще чак там. Мойко. Чак там. Чак там ли е? Тук оставам стълби в честа, който иска да е комбайнер. Не комбайнер, бе. Механист. На мидъла за сега има двама фул дума. Ко? На мидъла двама фул думи Аз сендър перо нямам, брат, и ми говориш. Те са фул думи са бият, брат. Бият са? Аха, един падна. О, тенк. О, сега ще ма цепи то сигурно, нали? Най-вероятно. Защото той не те вижда, вижда ти пътя. Къде? Не, той е на мидъла. Много се страска. Например, защото станахме едно в едно. Не сте. Да сме. То с фулката и тук един. Не знам, аз то с фулката, освен да обутна, няма как да го пръсна. Имам много баг, 2, между другото, дървен. Да. Извинени си. Да, видях го. Ела ми бе, ще те пръсна бе, мочо. Бързо, той не те вижда. Той да не ме вижда, брат, ама май няма им стигнат. 7 кръв и не се възстановява. Ама фулка ли? Не. Той няма храна. Нямам блокчета. Джампи, ще можеш. Няма, той е 4 блокчета май беше. Тук няма ли някакви блокчета? Чупи отдолу. Ес, взех една вълна. Отворен чест, Не можах да взема втората вълна. Не знае, че тук има чест. Май ще мога да го изджампя той. Ама не, няма мога. Няма да рискувам да го изджампя. Сега. Аре бе, защо не ми дава вълната? Аре, дай ми вълната, бе. Аха, той да иде. Той ще добави сигурно. Ела ми, бе. Мамо. One shot, baby. One shot. What? Че се изплаши. Едно в едно слез долу. Аре. Слез долу, точно знае, че той има чест. Теле. Ма той как го изджампи той? Той е било лесно. Да, то 3 блокчета е било, бе. Брат. Къде? На твоя остров. На то с лилавия? Да. Окей. Точно знае, че той има такова. Сега ще се пробвам една тактика на Хеманбул. Не успях. Вода ли? Да, с вода. Чао, печката ще се разтоваря. Аз слам гащите от печката. Да съхнат. Всъщност ще взема вълната. Защото може и да им потрябва. Да си спера гащите. Елате, пиленца, при батко, да ви пея сладко. Къде си, батко, да ти пеем сладко. Кой спътяре? Я спътяре. Ало, принцесо. Що принцесо? Чай си направя дървена кирка, бе. Ми оставих я в честа. Печките. Майко. Той го е закрил. Хитра. Говори сега на жълтия. Имаш ли някакви перли? Не. На тебе е перла на някакъв остров. Само да не е на моя. Идва към тебе тоснай. Да идва, ще го пръсна. Къде е, бе? Чакай. Чай да щупе. Перла е в ръка, ама не знам къде ще. Чай щупе така моста. Малко. Обаче нямам храна. Което е много зле. Не там е. Сука, блед. Сука. Там жълтото пич. На жълтото ли ето? Не, бе. Ма аз съм на жълтото. Аз викам на този. На този викам. Да, ясно. Върви от жълтото към бялото. От жълтото на бял... Какво?
Shit! Аман, умря. Той... Как? Той се умря. Как е? Че сте... Бихме, бе. Айде бе! Yes, бе. Жижи. О, 50 пони сме дали. Ой, на мен. Пиратас. Пиратас ли? Да. О, фак. Влязох. Направо. Ой, сега ще ги пръснем. Сега ще им... О, 120 му. Аз 140. Ще им разторим тиквите, пичаги. Аре, влезе ли там, бе? Добре. Да. Аз ще събирам обаче... Какво да събирам, брат? За какво да събирам? Аз сякаш Ендерман ще си купувам. Знаеш колко ще имам да събирам? Аз събрах за стренга. What the fuck? Няма да играя специално. Ех, майко. Да, хора, некът в Hypixel, обаче има го и това. О, човек. Къде си? Ми е най-любимото нещо. Сутрин и вечер шкеменце яш. За сеща дава кораж. Брат. Аз ще ти даме. Аз нямам нищо. Аз ще ти даме сега ненужните. Шарп 5 искаш ли? Камено е. Да. Стига да тъпкам на лавата. Меч ще използвам. Аз съм готов. Брат, аз само се набрана. Аз казах ли ти като беше фуда, ма нещо? Ти тогава се умре? Какво? Малко бях жив. Да. Окей. Върли се. Навари си. Върли? Долу Върли. нещо не нужно? Ами, май да. Дай ми. Панталони. О! Супер. Аз имам пънч и флейм. Отделни лъкове. Дай ми едното. Ще ти дам. Аре, брат. Ето е, спокойно. Някак стрели имаш ли, че аз нямам? Имам 10 стрели. Някакъв. О, оня! Кой е? Къде е то се? И там. Давай. Цепе го, ама... За малко. Аре бе! О, браво е! Браво, бутна го. Ама убили го, защото може да се... О, уби го е! Айди бе! Добре. 10 кони сме дали. Да, все пак си го убил. Аре, аз ще пазя. Опа. Давай. Давай, почти стигнахме. Къде сме, бе? Така. What the fuck? Падна ли бе? Стига, бе. Джъмпа ли? Ти нали мина пред мен и аз не видях на къде скачаме. Майко. О, 2 ендерпели. Добре. Биве! Аре, фърлям се ендерперлите някъде да отиват. 2 поредни игри. 2 поредни, човек. То си явно... Watch. Или space. 2 поредни игри, хора. Браво е. И направо... Хора, 2 поредни направо ги пръснахме, хора. Нали? На Раджа. 180... Мани, 190, мани. О, то си излязъл. Кой? Виж го е. Виж го е, тук е. Димитър Греймър. Да, се бъгва. Добре, влези. Как си ги пусна? Клипа става 9 минути. Ще има и 4-та част, хора. И до тук ще приключим с 3-та част. Връщаме се за 4-та.